Здравейте! Това е моят канал, голямата радост от малката градина, създаден преди повече от 2 години, но все така и не намеря време да дам неговия старт. Ето днес в този горещ юлски ден, въпреки прекрасната сутрин, прекрасния July morning, изведнъж се реших да взема да пробвам, да видя какво ще стане. И какво по-подходящо място от това да стане именно в сърцето на градината, сред растенията. В конкретния случай сред моите домати. Истината е, че нямам намерение да давам съвети в растениевъдството, зеленчукопроизводството, овощарството. Мога, но толкова много има в дигиталното пространство, че мисля, че няма смисъл. Но при всички случаи съм готов да дам съвет на всеки, който би ми имал доверие и би желал да се консултира по някакъв въпрос. Може да попита. Сред любимите ми занимания, разбира се, този прекрасен доматник, като обожавам, отглеждам домати от десетилетия, натрупвал съм доста опит и продължавам да трупам, разбира се, защото непрекъснато излизат нови неща, нови технологии, нови сортове. Човек се учи докато е жив. Друга основна култура, разбира се, са краставиците, всички тези продукти, необходими за една хубава лятна салата. Краставичките, които са почти задължителни за много хора, дори основна съставка на салатата. Чувчици, каквито човек обича, аз лично в салатката обичам, освен домати и краставица, да режем сиврия, чурбаджийска чушка, за любителите на по-пикантното, може и малко лютичко, люти липки, които никак не са лоши на другото, и дори вече не са ритки, ами то са цели акули. И всичко, за каквото може да се сети. Наред с овощните култури, които смокини, крушни, райска ябълка съм засадил, арония, краскова и така нататък. Различните подправки, които аз обожавам, наред с задължителната меданос, копър, делисил. Тук се намира също чубрица, разбира се, традиционна българска подправка, салвия, розмарин. Да не ги изреждам всички, със сигурност пропускам още толкова, които за една прилична кухня те са задължителни и най-вече за любителите на добрата храна. И не на последно място, разбира се, един от любимите ми зеленчуци, аспергите, които тук отглеждам отскоро, поради простата причина, че аз съм отскоро от 4 години, но вече успях да създам насъждение от аспержи, което се развива никак не зле, отглеждам и разсъд, който също така добре се развива и това ми дава възможност не само да представям моята продукция, най-вече като разсъд, защото другата продукция, тя е за лично ползване, за личната кухня, за лична консумация, но от аспържите се интересуват доста много хора, това установих през изминалия сезон, които искат да гледат в своя двор, в своята градина, да почувстват и те радостта и удоволствието от този изключително полезен зеленчук. През миналата година успях да реализирам няколко стотин корена от 4 различни сорта аспержи. Сега подготвям повече, също 4 сорта, но малко разнообразие в сортовете. И това съвсем наскоро ще имаме възможност да го видим и в дигиталния ефир. И това е в общи линии сладостта, радостта, от голямата радост, от градината, от малката градина. Малката градина, радостта
още по-голяма. Моята градина наистина е малка, само няколко, няма и половин декар, но ми носи толкова удоволствие, толкова радост. Разбира се, че всичко това е гарнирано и с доста труд. Но то е един приятен труд, понеже винаги, когато човек създава нещо, трудът за създаването на този продукт е приятен. Приятен ден желая и на всички вас. Благодаря ви.